Определено Левски създаде впечатление, че е доста опасен при статични положения, а любопитен изпълнител сега застава за топката. Вендерсон Цунами. Удар на Цунами, много мощно изпълнение. Топката тупна точно пред погледа на вратаря Ашбейюк. Няма обаче футболист в синьо, който да добави. Все пак много сила в това изпълнение на бразилския крайен защитник.